Здравейте, уважаеми колеги! Представяме ви седмичен информационен обзор. Какво се случи в света на обществените поръчки от 11 до 15 декември тази година? Първата новина, която ви представихме, е, че Агенцията по обществени поръчки изготви доклад с най-често допусканите грешки на етап на подготовка на възлагателния процес, установени при контрола чрез случайен избор през 2022 година. В доклада са разгледани общо 250 преписки от първия етап. Над 80% от тях са за обществени поръчки на публични възложители. При почти 40% от процедурите предметът на поръчката е разделен на обособени позиции. Според обекта на възлагане, около 59% от поръчките са за доставка, 28% за услуги и 13% за строителство. Анализът на констатациите показва основните несъответствия и пропуски, установени в документите, обхванати от контрола чрез случайен избор, решението за откриване на процедурата, обявление с което се оповестява откриването, техническата спецификация и методиката за оценка на оферти. Коментираните в доклада пропуски и грешки са илюстрирани с конкретни примери, по отношение на които е необходимо да се обърне внимание, така че е хубаво да се запознаете с него. Може да го намерите публикуван на портала за обществени поръчки. Следващата новина, която ви представихме, е, че на портала за обществени консултации е публикуван за обсъждане проект на наредба, свързана с изключението от Закона за обществените поръчки за лекарства, включени в списъка по член 266а, алинея 2 от Закона за лекарствените продукти в хуманната медицина. Причините, които налагат приемането на проект на наредба за изменение и допълнение на наредба номер 10 от 2011 са разнообразни. В случая именно са свързани с приетите в обнародвания с параграф 104 от преходните и заключителни разпоредби на Закон за изменение и допълнение на Закон за обществените поръчки, допълнение на алинея 5 от член 266а от Закон за лекарствените продукти и хуманната медицина. Промените гласят, че лекарственият продукт, включен в списъка по член 266 алинея 2, се доставя по специална поръчка на лечебното заведение за болнична помощ при условията и реда, определени с наредба по член 9 алинея 1, които включват най-малко следните възможности: чрез процедура по пряко договаряне без предварително обявление при прилагане на член 79 алинея 1 точка 4 от Закона за обществените поръчки, чрез сключване на рамково споразумение за лекарствени продукти в списъка по алинея 2 от министъра на здравеопазването, без прилагане на Закона за обществените поръчки в случаите на липса на рамково споразумение по точка 2, като обявлението за сключен договор се публикува по реда на член 26 алинея 1 точка 3 от Закона за обществените поръчки. Датата на приключване на обсъждането е 26 декември. Може да я намерите на официалния сайт на портал за обществени консултации. Следващата новина е също доста интересна. Тя е във връзка с обнародваната методика за изменение на цената на инфлациите за договор за обществена поръчка в резултат на инфлацията. Промените се обнародваха в Държавен вестник брой 104 от 15 декември. Да припомним, постановлението бе прието на заседание на Министерския съвет на 13 декември тази година и бързо, виждате, е обнародвано. В параграф 2 от него се посочва, че размерът на индексацията на договор за обществена поръчка и рамково споразумение за строителство се определя за всяко календарно тримесечие по формула. За нуждите на индексацията се прилага индексът към тримесечието, което дейности по съответния договор са фактически извършени. Предвижда се измененията на цената на строителни и монтажните работи и доставки, извършени след като изпълнителя на договора или рамкова изпаднал в забава, поради причини, за които е отговорен. В този случай ще се прилага по-ниския между 3-месечния индекс към датата на падежа и задължението към датата на изпълнението. След изтичане на съответното календарно 3-месечие, страните по договор за обществена поръчка или рамково могат да съставят междинен 3-месечен отчет за нуждите на индексацията, в който ще се посочва видът, количеството и стойността на извършените през 3-месечие строително-монтажни работи. Съгласно параграф 5 от постановлението, на изменения подлежат цени за строително-монтажни работи по договори за обществени поръчки и рамкови споразумения за строителство, извършени след 30 юни 2021 година.
Постановлението влиза в сила от 1 януари 2024 година. Налично е едно изключение, параграф 6, който влиза в сила от деня на обнародването в Държавен вестник, а именно в преходните и заключителни разпоредби се създава параграф 5, който гласи, че при индексирането на договори за обществени поръчки в изпълнение на проекти и на оперативни програми, финансирани със средства от Европейския съюз за период 2014-2020 година, с приключващ период на допустимост на разходите 31 декември 2023 година, по изключение само за четвъртото тримесечие на 2023 година се прилага индекса на третото тримесечие, публикуван на интернет страницата на НСИ. Уважаеми колеги, имаме удоволствието със следващата новина, представена в бюлетин, да ви поканим от името на СИП 2000 на организирания от нас специализиран семинар, който е посветен на обичайните големи проблеми при възлагане на обществени поръчки в областта на строителството, проектирането. Събитието ще се проведе на 24 и 25 януари в електронната платформа Live Webinar. Акценти от него са в следните направления: проблематика при възлагане на проектирането и защо готовите проекти с вътрешни противоречия и липси водят до прекратяване на процедури за строителство и само в изпълнение на договорите за строителство. Акценти при подготовка на обществена поръчка за строителство, основни грешки и нарушения, особености при възлагане на инженеринг, строителен и авторски надзор, проблеми в хода на изпълнение на договорите за обществена поръчка за строителство, нововъзникнали работи, заменителни таблици, допълнителни споразумения и изменения. Също така и изпълнение на договорите. Целта ни участниците е да получат полезна информация, както и правилно прилагане на правната уредба, така и начина, по който се изправят с предизвикателствата в сферата на строителството от практична гледна точка. Допълнителна информация и записвани условия за вебинара може да намерите на електронната страница на дружеството или на телефон 0877 399 960. С тази последна интересна новина завършваме днешния преглед и ви пожелаваме една хубава и успешна нова седмица.